Колко хубаво ухае тази роза. Нали знаете, че Свети Валентин наближава? Затова днес ще ви покажа няколко съвета как да запазите розите по-дълго, живи и свежи. На Свети Валентин обикновено получаваме рози или сами си купуваме рози. Затова първи съвет. Когато получим розата, тя е в една опаковка, пластмасова или целофанена, или в хартиена. Знам, че всички много обичат опаковките, но първи съвет е задължително махнете опаковката. Втори съвет. Трябва да подрежем всяка една от розите под вода на 45 градуса. Тъй като подрязвайки я под вода, ние спираме въздуха да навлиза в стъблото и по този начин удължаваме възможността розата да пие по-дълго вода. Трети съвет. Постапяме розичките във вода в 3/4 от стъблото. Обикновено някоя кофа може да вземете за около час, час и половина, два да поемат дълбоко вода. Тъй като ние не знаем откъдето сме ги купили или са ги подарили, колко време са стояли във вода. Четвърти съвет. След като розичката се хидратира много добре, ние трябва да премахнем всички листа, които са по стъблото, и да потопим нашия букет в желаната ваза. И сега, какъв е пети съвет? След като букета ни е във вазата, съветвам ви на 2-3 дни да сменяте водата с чиста. По този начин ви гарантирам, че наистина ще имате едни прекрасни рози доста дълго време. По някой път дори могат да изкарат и 2-3 седмици. И последен съвет за днес, шести, когато мине определено време, знаете, че розата клюма. В моя случай те са съвсем свежи, но шести съвет има следната техника. Да намерите едно хоризонтално съдче, напълвате го с вода и съответно поставяте розата и листата, които искате, за напояване за около 30 минути. Ето сега ви показвам по този начин. И когато розата и листенцата постоят поне 30 минути, можете да я върнете във вашата ваза. Това е за днес от мен. Надявам се моите съвети да удължат живота на вашите рози. И да ви обърна внимание за един наш нов продукт, който е изцяло направен за Свети Валентин – Miracle of Flowers Love Box. Пожелавам ви един хубав и щастлив празник на влюбените!